Просто не мога да се сдържа да не направя още едно видео. Ето леглото ни оправено, докато сме били на Game Drive. Това ни е верандата и какво виждаме като излезем навън. Слонове, ама слонове, без край. Те са на 10 метра може би от верандата. Ето го малкото слонче. И за да не си помислите, че нататъка няма още слонове, казваме това.